Здравейте хора, сега ако чувате нещо, просто извинявайте. Имам баба и дядо, не са тук. Да, аз съм при баба и дядо. Сега ще играем на баба Грани, защото все пак е профила. Имам и баба Грани 3 хора. Не. Ще се върна, когато ставам от леглото се. Хора, извините, че е от леглото, но обаче почна да ме подгонва и просто нищо не се е случило. Имайте го не предвид. Нищо не се е случило, просто буми готово. Там от леглото будна, без да искам аз и това е. Гранушка, я да фанеш, ма. Тихо долна. Както и ето Гранушка, ще ви разкажа една история, защото историите ви са най-интересни. Гранушка през 3 дни отива на рождения ден на майка си. Между другото, майка им още е жива. Верно е впечатление, между другото, още е много жива и казва, че майка ѝ е паяка. Между другото, аз бях доста изненадана, че майка ѝ е паяка. И за първи път да разбера това нещо и да опитам да си го правя, защото просто много се радвам. Така се дразня това нещо. Ще е дразня. Хора, вижте как е дразня, сериозно. Учили се. Ето по този начин много дразня. Мечтете я тая. Оставете я просто. Тя ми избреса с кола. Да. Какво има, бе? Между другото, баба Грани писа на едно момиче, който бе. Те е боксовата круша на Грани. На Грани, ама на никой. Тръгвам откачена. Короче, при другите задачи ще играем 3 рунда. Не знам колко е дълго това, но... Изкара ми е кълътая. Просто ми изкара къла. Това беше хора от мен. Стреснах се и не може да игра 3 рунда. Стреснах се много. Така че чао хора.